Специалният прокурор на Съединените щати Робърт Мюллер заяви, че няма да дава показания в Конгреса по така нареченото руско дело. Той разследваше предполагаема намеса на Русия в президентските избори, но така и не намери доказателства за това, предаде руският първи канал. Мюлер обясни решението си с това, че всяко от изказванията му в Конгреса на Съединените щати няма да излязат извън обхвата на публикувания преди това от него доклад. Моите показания са този доклад, почерта Мюлер и добави, че не смята за уместно да дава повече каквито и да било коментари относно собственото му разследване и действията на Министерството на правосъдието или на Конгреса на Съединените щати. В заключение Мюлер заяви, че по тази причина няма да отговаря на въпросите на журналистите. Когато докладът му влезе в Министерството на правосъдието на Съединените американски щати, началникът на отдела Уилям Бар заяви, че специалният прокурор не е намерил нито едно доказателство за сговор между президента Доналд Тръмп и Москва, нещо, което Кремъл и Белен дом отричат от самото начало първото си публично изявление от толкова време на сам специалният прокурор Мюлер заяви, че тъй като разследването приключи, кабинетът му се закрива и той отива в оставка. Робърт Мюлер подчерта, че повече не може да предостави никаква друга информация, освен тази, която вече е била оповестена. Припомняме, че главният прокурор на Съединените щати Робърт Мюлер разследва митичната руска намеса в президентските избори на САЩ в продължение на почти три години.